нашите бокуци. Деца, харесва ли ви в Лондон? Да. Бургани не ви трябват сега. И тук си е Мика-Минка. Какво правиш, бе, тати? Какво е това нещо? Камион. Мале. Камион за буклук. И какво прави той? Може ли да... Много е интересен. Това буклук ли е? Да. Айде, скъсай го на парченца и го хвърляйте в камиона. Не мога. Много е здрав. Тук ще живеем 1 година в тази къща. Това ни е първата вечер в Лондон. Това е много малка част от нашия багаж. Една стая само. Но пък имаме радиатори, Ела, чини, чаши, храна за 175 паунда. ето едно бокуче съм заварил. И Цеци има камион за бокуци, а пак Яна има кукла, която се преоблича. Нали, Янче? И най-хубавото нещо камин. Обаче тя не може да се... На газ. Аз не мога да махна. На газ. Таня се роди. Край на пепелта, край на дървата, качвания от гаража. Голем кеф. Ето вече имаме чини, вилици, лъжици, печка, хладилник, фризер, пералня, микроволнова, абсорбатор, мивка, топла вода, DVD и танк. И компютър, и 2 телевизора, и бас, и всичко. Но най-хубавото е, че децата ни са щастливи. Нали, тати? Щастлив ли си? Да, Колко си щастлив? много. Хареса ли ти в самолетчето днес? Да. Кое беше най-хубавото в самолет?